Ако видиш високо в небето ивица ярка светлина, явление особено и рядко, знай, че комета е това. Внимавай много и помни, преди да дойде пак зората, нещо непознато се пробужда дълбоко в тъмнината. Хей, видяхте ли кометата снощи? Не, но видяхте ли топката светлина, която прелетя? Древните истории разказват за мистериозна комета. И за една легенда. Ехо! Която скоро ще оживее. Какво си ти? Е, това беше интересно. Чули онзи рев? Така ли? Звучеше? Уау! Не. Не. Вивета! Да, ако чуеш този, бягай. Феите ще разперят криле и ще рискуват всичко. Намислила си нещо. Кой аз? Определено е така. Познавам този поглед. Нали аз съм го изобретила? За да променят съдбата на долината на феите. Добре, добре. Просто не дей да викаш. Шт! Аз не викам! Хлъцнах! И да спечелят верен приятел. Казах, че легендата не е истинска. Всъщност казах, че не е какъвто го описват. Дисни представя. Може да е заплаха за долината на феите. Какво ще правиш, ако го намериш? Каквото трябва. Тига! Някога излагала ли съм ви на опасност? Още не мога да седя. Откриете истината. Това прилича ли ви на лице на опасен хищник? Вивета има огромно сърце. Това е всичко. Почувствайте вълшебството. А сега тръгвай! Последвайте мечтите си. Този път умът и сърцето ми подсказват едно и също нещо. Камбанка и легендата за приказния звяр. Сякаш си кръстоска между опосум марсупиалис и бизон оксиденталис. Топло е! Мисля, че ще се обрина! През май в кината на 2D и 3D.